Хей, здравейте! В днешното кратко видео ще засегнем една тема, която интересува изключително много собственици на B8. Проблема с загряването, когато карате на дълго. Както знаем от екземплярите преди фейслифта, имаше проблеми с термостатите, но след фейслифта влиза нов играч в играта, който все още е доста скрит от сервизите и доста хора изписват затруднения в диагностиката и отстраняването на проблема. Днешното видео цели да дигне завесата над конкретния проблем и да може повече собственици да се радват на своята B8 в достатъчно загряла работна температура. Както знаем, това е изключително важно и за нашия DPF филтър, така че гледайте с интерес. Нека обобщим. Двигателът е двойка TDI. Знаеме, при двойка TDI имаме един голям термостат и един малък термостат на кръга с охлаждането на кутията. Ето го, виждаме го в дъното. До сега беше достатъчно реално погледнато да се заменят тези два термостата. Какво обаче се случва при фейслифтовите автомобили и кой е новият играч, който влиза в нещата, или иначе казано, Volkswagen разбраха, че вече всички им знаят как се прави фокуса и решиха да вкарат нов играч, който да саботира нещата. Нека видиме за какво става дума. Така, тук големия и малкия кръг имат нещо общо. С цел, може би, покриване на някакви евронорми. Или по-скоро ще си запазна така разсъжденията за мен. Виждаме големия кръг и малкия кръг. Виждаме връзката между тях. И в тази връзка имаме един еднопосочен клапан, който е вътре в нашия маркуч, който се пробива, и когато се пробие, реално погледнато, колата абсолютно никога не може да загрее, защото работи на два кръга. Изолира един термостат и остава реално погледнато на 60 и малко градуса. Вътре на таблото, вие като собственик на автомобила, виждате, че стрелката е на 90 градуса. Общо взето си казвате, колата е загряла. Само че някак си не се получават точно така нещата. И реално температурата е около 70 градуса. Никога не се включва перката и никога не се отварят термостатите. Колата през цялото време работи на 70 и малко градуса и вие виждате на таблото 90 градуса. Това може да се хване много лесно с дигитален термометър и да се измерят различните кръгове. Всичко, което трябва да се направи, за да се отстрани този проблем, е да се смени въпросния маркуч с клапана. Виждаме едни 10 см могат доста добре да саботират цялото загряване на автомобила. Надявам се, че това кратко видео е било полезно. Ако е така, сподели го, за да стигнем до повече хора и повече собственици на автомобили да се радват на изправни автомобили.